Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го няколко часа след победата на Левски над Черно море с 2-1 на Герена. Жоро, колкото повече минава във времето, толкова повече заглавия ми идваха на ума за снощния матч. Но като че ли се спирам на този Левски, чакахме. Между другото, и аз го чакам този Левски. И аз го чакам той Левски, защото нещо взе да ми липсва последно време. Добре. Време е Левски и ЦСКА да се бъдат това, което беше. Без значение сега дали е с тире или без тире, както ти ги казваш. Време е Левски и ЦСКА да се стъпят на задниците и да бъдат тези отбори и тези институции, които бяха. Това е моето мнение. Защото не искам да повтаряме ние същи клишета, но това е факт, когато има силен Левски и ЦСКА, тогава има силен национален отбор. Така ли е било? Така е било. В добро настроение съм, няма да ти опонирам. Сега имаме силен Лудогорец, т.е. вече нямаме силен Лудогорец, но имахме, айде. В добро настроение съм, няма да ти опонирам, че ЦСКА никога няма да бъде също, просто защото го няма, както и да е. Не ми опонира и няма значение. Така не, че има отбор, който се нарича ЦСКА, но с червени екипи играе на армията сега, в крайна сметка. Има отбор, който се нарича ЦСКА тире София, но това не е темата. Няма да се нарича вече ЦСКА тире София. Интересно ме, като го махнат тирето от следващата година, как ще го наричаш отбора? Двукратно прекръстения Литекс. Еми, защо? Еми, защото първо Литекс става ЦСКА тире София, сега от ЦСКА тире София става ЦСКА без тире. Но сега се казва, но добре, като се казва ЦСКА, ще го наричаш прекръстения Литекс, така ли? Как? Няма да го наричаш ЦСКА, ще го казваш прекръстения Литекс. Това се лично ще го наричам. Не е това темата на предаването, но е важно, може би в някое друго предаване. Някое друго предаване ще го обсъдим. Сетих се преди години, най-вероятно се сещаш, имаше една реклама с една известна фолк дива, да я наречем, която гласеше ето това чукане чаках. Така, ясно. На същия този принцип, ето този Левски чакахме. Добре. Видяхме, нямам намерение да сипя суперлативи за играта на Левски, защото е ясно, че тя далеч не е това, което трябва да бъде, но като хъс, като желание, като поведение, това наистина вече заприлича на Левски. На няколко пъти видях лицата на футболистите на Левски, които наистина бяха в най-добрия смисъл на думата озверели от желание да победят. На няколко пъти скочиха на съдията срещу негови решения, наобградиха го нещо, което отдавна не бяхме виждали у футболистите на Левски да го има този живец. Да искат обяснение на съдията за негови решения, а не да са примирени с всичко. Може би тук изиграе ролята и не може би със сигурност. Роля има и за връщането на публиката и бих казал, че искрата запламтя и на трибуните, и на терена. Искрата на трибуните буквално запламтя с едно много, много красиво изпълнение, когато всички привърженици на Левски се включиха в енергичетата на телефоните, което явно още по-рано се бе принесло и на терена върху футболистите. А Джоро срещу стойностен съперник, какъвто е Черно море, пак и не само срещу такъв, нямам спомен от кога Левски не са обръщали матч. Има дълъг път. Пътя е прекалено дълъг, Но действително такъв Левски трябва да виждаме. Дори да не бяха победили, с 99,99% сигурно ще я да кажа същите думи. Така да бъде. Левски изглеждаше непримирим, какъвто трябва да изглежда. Това наистина вече е Левски. Поне от към желание, поне от към мотивация, поне от към жажда за победа. Особено... Значи да спомня три големи отбора, вече понеже и моята възраст понапредна. Три големи отбора на Левски помня в моя съзнателен живот. Първият беше началото на 80-те години големият отбор на Шпайдева с Наско Сираков, с Пламен Ников, с Боби Михайлов, нека да го кажем,
с Кокала, Емо Спасов, Мишо Вълчев, да не ги изброявам героите, Ники Илиев и така нататък. Тогава беше наистина много силен отбор. И бяха в едно съперничество с ЦСКА, което също бяха уникално силен отбор. Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Бал мислам се луди нощи и живот с вкус ноще. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с Палмс бе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Палмс бе. С Стойчо Младенов, с Пламен Марков, с Георги Славков, Джони Виринов и така, да не ги изброям също. Георги Димитров, Джеки, Бог да го прости и така. Напред. Ради Здравков. Следващия отбор беше отбора на Гочето. Ти мисля, че вече си на година, който го помниш, когато отстраниха Глазгоу Рейнджърс, когато направиха феноменални мачове с Вердер Бремен, тогава с Дани Боримиров, с Илиян Илиев, Пламен Николов на вратата, Петър Хупчев и пак да не ги изброявам. Златко Янков също играеше. С втората седмица. Емо Кременлиев, Цанко Цветанов и така. Това беше втори отбор, който наистина беше забележителен отбор. Третият отбор беше отбора на ерата на Чорни. Не беше лош отбор тогава. С Гонзо, с Пелето, ако ще, той беше все още млад, с Мари Стоилов, с Иванков на вратата и дори Георги Петков беше на вратата по едно време. Както и да е. Има три генерации, които аз спомня, и трите генерации бяха забележителни. Според казвам ти го, правя една лека ретроспекция, защото искам да те питам, според тебе, възможно ли сега да се направи четвърта генерация силна на Левски? Значи, за мен, след тези изборени от теб, би следвало да бъде пета, защото пропускаш синята приказка. Аз, значи, Гонзо и синята приказка ги смесвам до някъде. Добре, ако... 2006-та, да, вярно, тя започна от 99-та-2000-та година. 2006-та беше апотеоза, когато беше Мари Стоилов тренер вече, заедно с Наско, спортен директор. Не я пропускам. Аз по-скоро ги смесам тия двата периода. Така да бъде. Добре, след синята приказка, напред. Възможно да бъде направена нова генерация. По време на синята приказка също бяха наложени много млади футболисти. Имаше и качествени чужденци, между другото, но истински качествени. Като сложиш Бардон, като сложиш Усио Вагнер, като сложиш Томашич, това бяха наистина играчи, които имаха класа. Изключително класни чужденци имаше. Казвам, много млади футболисти бяха наложени, точно за да направя връзката с сегашния отбор, в който също личат имената на много. Изключително млади футболисти, изключително талантливи. Аз наистина се надявам да може да се изгради следващия голям отбор на Левски именно върху тях. Върху футболисти като Марини Мартин Петкови, подпомагани от близнаците Цоневи, които далеч са, все още са далеч от залеза на кариерата си. И тук е момента да вметна, че именно вчера едно от изригванията по трибуните беше след като близнаците влезаха на куп. Наистина много знаково събитие за Левски. Бяха чакани като манна небесна и явно има защо. Победният гол на Левски дойде след центриране именно на Ради Цонев. Така че искрено се надявам да може да се изгради една добра генерация, един прекрасен отбор на Левски върху млади, кадърни, талантливи юноши, сини юноши, които знаят какво е Левски. В това число мога да включа спокойно и опитни футболисти, които също са юноши на Левски, като Ники Михайлов, мога да включа футболисти като Мартин Райнов, като Живко Атанасов, който с нощ след мача заяви, че играе за отбора на сърцето и не за първи път го казва Райнов, който наистина явно разбра какво е да си капитан на Левски и дава мило и драго. Надявам се, дано. И още нещо... Айде, че Любопене ви чака. Къде? Ми чака ви някъде си, къде? Нека да има ще... дерби. Да има дерби, защото последното не беше дерби. Само да не е дерби за купа на конфедерациите или на какво беше? Не. Да си бъде истинско червено-синьо дерби. Айде, Живко Атанасов, знаеш ли
на чий син е Живко Атанасов. Сега, чакай преди ти да уточниш чий син е, докато не съм забрал просто така от тема в тема, но искам да се върна малко назад към твоите думи, когато спомена пък за съперничеството с автентичното ЦСКА, спомена името на Георги Димитров Джеки. Вчера феновите на Левски изнесаха нагледен урок по джентълменство, по спортсменство и по уважаване на традиции на велики личности, на велики футболисти, какъвто безспорно е Джеки. Опънаха един транспарант, който гласеше: достоен съперник, почивай в мир, Джеки. Еми, поклон. Наистина, поклон, както пред Джеки, така и пред феновете на Левски. И изобщо даже не искам да правя съпоставки с едни други транспаранти срещу Гунди. Не искам да... Нека да не влизаме, наистина не е правилно. Не искам да правя съпоставки с един настоящ директор на ЦСКА София, който докато на армията течеше минута мълчание, превърнала се в аплодисменти в памет на Джеки, който в същото време се говореше по телефона. Без коментар. Но иначе за това, което направиха сините фенове, поклон. Така че поклон наистина пред тези велики сини фенове, които и вчера помогнаха не само да се стигне до обрат на Черно море, помогнаха и цяла България да разбере как феновете на един отбор трябва да се отнасят към легендите на своя съперник. Още веднъж. И пак искам да уточня, чий син е Живко Атанасов. Давай, на една от най-легендарните лекоатлетки в историята на българския спорт, Йорданка Донкова. Която дълги години беше световна рекордьорка на 100 метра с препятствия, 12-21. Биха рекорда миналата година по съвсем малко криминален начин. Това няма значение. Легендарна лекоатлетка, която носеше екипа на Левски Спартак. Искам да го уточня също така. Така че в него тече шампионска кръв. Това искам да кажа. И така шампионска и спринтьорска кръв. За финал, може би, пак да се върна към феновете на Левски. Освен огромната си любов, която показаха за пореден път към отбора, се видя колко мъничко им трябва. След края на матча, реално, айде да не кажем безсмислен матч, но матч, който може да се окаже като крайен резултат без абсолютно всяко значение, защото ако Черно море спечелят следващите си два двубоя, каквото и да се случи в последния матч, когато Левски гостува на Черно море, ще бъде без всяко значение, тъй като няма да имаме възможност да вземем седмото място, даващо право на бараж за участие в Лига на конференциите. Феновете на Левски напуха на терена, все едно сме взели някакъв трофей, какъвто и да било нещо, което не се е случвало 11 години. Феновете на Левски показаха, че за тях купите, титлите са без абсолютно всякакво значение. Единствено от значение е Левски да съществува и да бъде обичан. Много красиви думи, с които може да сложим финал поне за сегашното предаване. Добре, лек ден на всички. Легден.